Я танцуй. Ама служи ръчичките на кръста. Я тъй на кръста ги служи. Така, остави. Да? Я към нас се обърни. Така. Виж го хубаво зайченце. Я гледай нас, я гледай. Така. Дай целувка. Дай целувка. Друго? Дядо докато ти показа и тя веднага да обичаем. И взема единия телефон, дава на дядо си, единия на нея и на мама. Той вика, мама, Алекс. Танцувай, хубаво танцувай. Още. Я скачай. Така. Браво! Я хурце танцувай. Как учиха хурце да танцувате? Ади? Че хубаво Я? зайченце. Озеби се, Ади. Я съм зуби. Озеби се. Я. Се напръскаш ти. Дай ме да той на мама. На мама. Дай писе, дай. Ау. Я се озеби. Адю. Латино американски. Или? Момчета го качих на Много си огледалото. самовлюбена, Ади. На огледалото го качих и как се озърта и как гледа. Не може да се нарадва, че не го харесваш.